izludiš. Ej ribari, ej palpači, makli pijani doma ke se vratite. Ej ribari more, ej budali, neka vi je sosreća pa da patite. Kaj je ime vema? Pa ovo je mene neka i nije, ne znam neka ime, će vidime se Darko kaj je odnese. Ovaj put ideme za Bugarija. Da фрлиме некоја рака и тамо да видиме како функционира. Сакаме да почнеме неколку дела за струма почнува нормално од Бугарија и тамо ќе беаме да снимиме некоја емисија и така да направиме задоволство и ние, а и да го пренесеме задоволството преку малите екрани до гледачите. Денес ќе се обидам да ловиме малце и по-стандардно со по-видливи тапи и да се потрудиме да снимаме повеќе удари, пошто генерално гледам дека луѓето уживаат и реагираат на ударите. Со оглед на тоа дека ние сме спремна екипа, можеме да направиме и да снимиме све што сакаме. Ајде Радован, не оставиме да возам, многу ме осветли малце од надвор, малце од натре, а не е безбедно, мислам, знаеш дека нас ним пред се безбедноста на прво место и да си го потераме денот, па се уклучуваме од бензинска, кај што ќе ги собереме другарите у Куманово. Па туј ќе зачекамо, кај се овие Кумановци, А? овие дели се Кумановци. О, добро јутро! 7 минута смо закасниле, бре. Казна у Бугарија. Казна? У Бугарија. Здравје. Ајде, добро јутро. Добро јутро. Ајде, добро јутро. Где идемо? Живо местро. Где идемо? Па за Паланку ќе идемо, па ќе се договориме. Ајде, по Паланку нема река, или има? Па има у Бугарија. Криво бе. Ајде, ќе го исправимо ли? Кафе дали пие? Не. Идемо. Добро, иначе како ќе се сближимо, па нема пут да не видиме, па видиме. Да не кој е таму. Супер, Да не турски добри ли? Супер. Кој? Абе, вчера гледах на емисiju на Символи. И? Ове многу ги галиш војници. Гали, нели виде дека целу емисiju леп фрля, само прихранува. А мора некој Па кажа. пред од друга страна вика чека дома боле ги ви фрлям. Уживам ја. Кама винетка, ти кај ти винетка? Нема, не се лепи. Не се лепи, мани више тоа е лепење, мани. А порано имаше оној, па тој не се стане. А се Доле. открила. Ама те гледа се по регистрација. Па има документ кога там пишува го таблици, ајде чао. Слушај. Да, не, кој ќе ти го вржи тебе едно да не? Тој он кажа Борчик е главан дека завршува. Стварно? Ама ја ќе му го вржу, не да му заеде. Кој ќе му го заврши ето. Абе, Знаеш ли кој му Само нема једе? чорче да има. И какви се ви? На старога човека ќе го срамота, бе. Честен ти, да? Чостен дел. На чостенот тој доле. Е, Да, да, е. Знам, тој не е доаѓаше. Тој е многу високо идема. Па паркира. На кирилица може? На всичко може, ако го пишеш. А за кај важи ова дозвола? За секаде. За секаде, а? Секаде низ Бугарија? Нашите се малку... Ова е некој што е матичен број, ова е некој? Да. Браво. Значи за секаде? За сите води во Бугарија? Од овој датум до... А ако ја извадиме за цела година? До година по това време. Ми добре, извадени ти билети за цела година. Добре. Да се разберемо на време како што треба. Значи ова важи до... Од додашен датум до следну година Значи, до овој датум. Така е. Значи не е календарско. Супер, супер, да. Не е календарски за цела година да заврши, примерно, 2 месеца да имamo, него годишно, исправно. Добро, не е кај се до нова година и толку. Се наоѓаме во еден риболовен дуќан за риболовна опрема, риболовен магазин, во кој што ќе извадиме сега годишни дозволи, 25 лева се за цела година. Тие важат од денот на вадење па цела година.
Значи не е календар. Не е календарска. Не е календарска, туку е целосно, значи важење од 365 дена. Тука како што гледате има доста опрема, убав дуќан во Кјустендил се наоѓаме. Секи извадиме дневни, мислам годишни и идеме на риболов, што друго кажеме. Значи важи за сите води во. Да, за сите води секаде. Една дозвола за све води, колку му доаѓа тоа наши пари 25 лева, тоа е негде 12,5 евра, така? Значи моте. Да, 25, 12 евра. 12,5. 13. Да, 13 евра, 13 евра скоро па не поише од 900 денари, така. Нема не гледа. Па да, добро, најверојатно А кај нас? има нешто срегулирано. Кај нас е 1000 денари само кафа на капе може да пише. Се жалам, кај нас е по 2-3 денари. Тоа Ти се годи. нешто рака вели стабилизирано. Нема за сите води државна. Да. Чекај дека си земам. Државна е 8000, 7000 колку е? Истата што кажи една година до риболовнава сезона како што ќе заврши е негде околу 7000 денари кај нас. Значи кај нас е И негде тоа е 120 евра. календарска Па година. добро, ние сме Од година, од до имаме нова ние да година. даваме, зашто да не, 120 евра. И тоа важи до негде до 1 јануар. Сега ако извадиш до 1 јануар. Па ќе се плаќаш на рати, така да, тоа е тоа. Ето виж. Да. Тука ти е датата. Одлично, еве да, овдека пишува. Значи има слика, се е регулирано. Значи важи до 1.11.2024 година, еве. Значи нема ние што да кажуваме приказни. Овде луѓето се ги регулирале работија и тоа е тоа. Теја кај ме? Праваc Благоевград. Благоевград. Бело поле. Бело поле. Ако не му се види случајно, само кој. Куде да ти запалу? Ја не фаќам ноќишто. Овој Ја дање не виду не памаќ. Еј, дале, што ти Па браво? кад не видиш, ја ќе ти му дам капу. Ако брат нема гај. Е, ако Не, некој да го троши, не го троши видео. више. И ја виде га. Лево, лево. Лево за Дупнич. Носите ли македонско хлебче? Не знам, мислам дека има. Еве, женава вади нешто. Ој. Мренка. Мренка? Не, не, това. Браво, браво. Браво. Браво, Вера. Благодаря. Това е само началото. Добре. Не е голям, той е от, бих казала, по-малките Да, размери. по-малките, да. Али Има- добър е. Али добър е. Да, сега започват. Да. О, не бягай. Ево изvolite едно македонско. О, благодаря. Как го правят този хляб? С Ще го мая? натопиш. Не, аз знам как да го вода. ползвам сега. Ама как го правят хората, които го произвеждат? Тайна. Тайна е явно. Тайна. Но този е много по-устойчив и Да. по-добре стои във водата. Аз ползвам френско хлебче, обаче много бързо пада. Това Да, по-меко да. не е По-добър е, толкова. по-добър. Този е по-добър. По-добър. Много благодаря. Не, Пожелавам на слука. на слука всичко. Моята тайна... Това е твоята тайна, Да, тайна захранка има тук. Охо. О, си видри нека, да? Ще чака. Не мога и с нея. На белки, не знам. Да, на шарен. Едно червено.
И едно бяло. Ох. Куката е тъпа. Трябва да се смени. Хайде сега. Да видим какво има тук. Тук ли? Мъшнала се, сега е камен, мряна и е под някой камък. Лек. Ама май и тази ще отиде в бокса. Шека съм, то се е видял. Има камъни, има някакви. Ще опитам, ама надолу не. Не, трябва нагоре, ама. Ще видя. То удри риба и... Абе има риба вътре и сега се е мъчнала долу под някой камък. Не. Ще окинеме? Да. За съжаление. Ето. Всичко отиде. Все отиде. Ох! Една кукичка останала само. Хайде пак в бокса. В бокса ти сега. Да. Какво да правя? Колко време идеш по риба? Ами доста години. Бях малко дете, когато ме водеха на риба. Приятели, пак на Струма. След това мъжа ми е много добър рибар, риболовец и с него от 80-та година насам обикаляме реките, най-вече Струма. Ние сме учители и имаме ваканции и когато сме ваканция ходим и до Гърция на морски риболов. Тук има един язовир Стойковци на границата с Македония и там Северна Македония и там има... Той е вече платен, обаче при... Хванал е. И там ходим, когато е забраната. И така, значи от 80-та, доста години вече. Значи идеш и на морски риболов? Да, и морски риболов. На язовири. Но обичам реката. Особено този сезон и зимата. Зимата обожавам риболова на скубар. Да, тогава на плувка и на хляб, на троха или на черви. И дава доста добри резултати. Не. На кои места са най-посетени на Струма? Къде е? Ами, зависи от сезона. Аз сега съм тук за първи път на това място от тая година. Иначе ходя надолу, където са баражите на Струма. Тук, където падна, има един мост, който сега го ремонтират. Под него, над него, навсякъде. Иначе, вчера бях на Бобошево. Там пак на пружина и хванах доста мряна. Но едра мряна. Едра мряна? Да. На шо, на вет? Не, на кускус. На кускус и на бял. Но там в един бързей просто не даваше да се пусне. Сега да видим как ще се справя с кукичките. Ти можеш? Ами, мога, ама.
Да видим. Една ставаш най-дълго или не ставаш най-дълго? Кое? Куката ли? Така. Тази, която е вързана в момента ще сложа, защото с този маникюр се оказа, че много ми е трудно да връзвам от ногтите. И сега ще си използвам тази, която остана. Ай така. Чакай тази. Колко е дългата? 10 см? Ами, слагам ги толкова, че да не се закачат една за друга. Да не... Защото ако се закачат, Ако е нямат шанс рибите. И затова долната, тази обаче не става. Тази няма влакно. Оле, трябва да връзвам, ужас. Имам и един друг вариант. Аз съм си купила вързани кукички. Имам си и вързани. Сега обаче проблема е, че те са с много дълго рамо. И... Ама нищо, ще опитам да ги превържа. Ногтите ми пречат. Добре, тая е женска. Обаче без тях не може. Утре ще ходя да ги намалят малко. А сега ще направим едно възелче по-късо. Ако мога. Тук трябва един път да се мушне, после ако мога да го мушна още веднъж, ще бъде доста по-здраво и няма да се развърши. И сега ще видим дали ще успея с тия ногти дълги. Успях! Ето така. Учителите трябва да могат всичко. Аз до сега връзвах тежестта на пружината отдолу. Обаче един възрастен рибар ми казва, по-добре е да бъде отгоре. И казва, защото това е пружина, която има основната и нали, възможност е да се събира. Ето така. Когато се закачи някъде, тя се събира тук и може да се откачи. И наистина човека е прав. Иначе как така на основното влакно няма как да дръпнеш нагоре. И аз от тогава така ги връзвам. Обаче и това не помага, когато се закачи в буклука отдолу в реката. Да не одиш и на надпревари? Не са ме поканили за сега и не ходя. Но ако ме поканят, няма да откажа. Не. Да. Защото вече не съм на работа. Тази година ме пенсионираха и съм си в къщи. Имам свободно време. Имам възможност. Само по две места, Двечки са достатъчни. Кукичките не са големи. Кой брой кукичка, да? Тази едната е 10, а тази е 12. А найлон кой ти е главно? Влакното ли? Да, влакното. На тази не знам дебеличко е влакното основното. А главният? Това е дебело, това е по-тънко. Това е, може би е 12, не знам. 15. Може и 15. Едно. Няма бързако ти доли ти направо. Як иду там? Ще си хванат мрени на бързаците. На бързаците има мрени? Има. Има, а? Да. На шо да ги фатят, нали? На кускус. На кускус, шо ви е това кускус? На уна. Ето това. На кускус. Борче, ева,
Ева, Хранят бебетата с това. на ова да фачеш мрени. Да, на тарана. Да, кускус, да. Кускус, да. Моята баба правеше тарана в къщи. Таран. Да, обаче това е по-добро. По-мекичко е тарана. Ще видим защо е добро, още нямам риба фатена. Още нямаш риба фатена. Па ева учи от кай господява. Да половиме мало, а? Да, трябва вече да се засилим и да ловим, а не само да си говорим. Сега ще опитам и на плувка, може и да пада нещо. Ренка, От време на време излиза и някоя баба. Роман му свояшка. Само леп или има друга храна? Само хлеб. Само хлеб, а? Какви риби имаш? В момента работим мрена с кобар. Клем. Мрена с кобар, да? И клем. Все на хлеб? Да. Само на хлеб. Кога е най-добро за ловење? Пролет, лето, зима? Всяка риба си има сезон. Сека, а? Сега шо ловите сега? Сега во оваа сезона само тие. Зимата клена и мрената се скриват. Има и штука, има и сом. Штука и сом има, да. Има и местна риба, която е плескачика. За мен тя е от семейството на тези. Так е шаранова рибата. Има много риба. По принцип да. Струма е една от реките в България, дето има доста риба. И разнообразно. А зимата излиза основно скобар и плескач моронеж, т.е. така наречения моронеж. Како е дозволено секој ден да се лови или како? Да. Секој ден. От 15 април от 15 април до 31 май е забранено лова на всякакъв вид риба. Тоест мресто? Да, за да може да се размножава рибата. Колко риби е дозволено да се лови? Ако има ли правило? Има. 2 кг, 2 кг и половина мисля, че беше. Било која риба или? Моля? А штука е една или исто? Същото е. Се тоа заедно толкова? Да. Това е дребно. Скобар има ли крупен? Има. Има. А бела мрена, има ли бела мрена в това? Не. Нема. Тук нашия район е само черна мрена. Бела мрена има по Дунава. Тапата е прикочуваш или не е прикочуваш? Или пусти свободно? Зависи. Има техника. Има техника, а? Да. Малко прикочиш, па малко пущаш. Да. Ние
Ние му казваме задържан, леко задържан. А я задржуваш malo, да? Кои се најпосетени терени на Струма за риболов? О, навсякъде е. Така, да? Навсякъде, да. Няма определено место. А по принцип рибата трябва да се търси. Не се бара.